glitch now. Huh? There. The team! Fly away to the wings of love. Yeah, you missed some goal. Ne missed a awesome goal. След 2 секунди идвам. Малко работа. Ще е малко работа. Да, тук съм вече. Close. О. Я квест. Я ще събирам цветя. И все още се чудя какво правя с живота си. Мога ли да плувам във водата? О! Мисля да играя Gold Simulator, ама не мога да я намеря. Квестът не е готов. Какво стана? О. I don't care. О. Ще го поставя точно пред дома си. Трак. Това само, че как се изклю... А, да, има копче дон. Уху! О, само да си сгаза. Maze Week Tail. Нов квест. Moo. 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 Moo.
Tu kushton my level up nuk. Oh, ne. Fuck you. Have a yard. That can get in. Oh, ima panda! Trebao da je zem... Iskam da zem panda, da! Loading. Cannoli, Cosmo Hall in Italia. Арените им ще се апгрейнат, когато говориш с тях, когато играеш техните истории. Ай, по-бързо де. Нямам цял ден. Но имам тази панда. Виждате ли пандата? Е толкова чъби пъни. Искам да я блъсна по наследство. Защо нямаш панда в началото? Щеше да е доста забавно. Добре. Бъгна ни. Мисля да ви кажа чао и до нови срещи. И да, така ще стани. Чао до нови... А, не! Продължаваме, значи. Так му да натисна F12 да се изключи това. Ще чакам още 2-3 минутки. Добре, накрая е. Мисля да игра и после, точно след малко, някои игри, които преди съм играл, сега не. Като 8 бал пул. Не знам дали Duelling Network ще ми тръгне. Йей, fuck you. Peace home. Peace! О, какво е това? Робот. О, бобър! Искам да видя какви животни мога да си избера. Защо не мога да си избера панда? О, това ще е много хубаво. I know buddy got time for that. On your pitch my добре се охарчил. Batman. Вау. Какво правя с живота си? Тези са яки. Искам да ги купа.